Така, втората тема, която ще ви представя е циклони. Всички сте виждали по телевизията на прогнозите за времето. Как споменава, че причината за валежите на Балканите е поредният средиземноморски циклон. Тази зима, не знам дали знаете, но в Великобритания се спука да вали заради така наречените дълбоки атлантически циклони. Какво всъщност представляват циклоните? Те са барични образования, т.е. образования свързани с атмосферното налягане. Както знаете, на места то е по-ниско, на места то е по-високо. Циклоните си имат характерен както хоризонтален мащаб, така и вертикален. В хоризонтално направление циклоните са с диаметър около 1000 км, а на височина те могат да се забележат по признаци на налягането дори на 8-9 км височина. Как става всичко това? За циклоните могат да се ограничат 4 основни етапа на тяхното развитие. Зараждане на циклон, млад циклон, стадии на максимално развитие и стадии на запълване. Какво представляват те? Отначало имаме две въздушни маси, относително по-топла и относително по-студена, като границата между тях в метеорологията се нарича фронт. Тънка граница между две въздушни маси, едната по-топла, едната по-студена. Появява се някакво смущение на този фронт, тази граница между въздушните маси, като част от топлия въздух започва да се вклинява към областта със студен въздух и съответно студеният въздух започва да се вклинява на юг към топлия. Тази неустойчивост се задълбочава, така се казват и при циклоните, задълбочаване на циклона, т.е. налягането продължава да пада. Образуват се така наречените топъл и студен фронт, които показват нахлуването на топъл въздух на север и нахлуването на студения въздух на юг. С развитието на циклона той започва да се забелязва все повече както в хоризонтален мащаб, така и по вертикалата. Тоест той може да се открие вече на 5-10 км височина. Валежната му зона става все по-голяма и студеният въздух започва да заема все по-голяма зона от циклона. Тоест, при Земята топлият въздух бива избутван на югоизток все повече към периферията на неговата площ. И защо не е всичко това? Смисълът на циклона в природата, в атмосферата е, че той връща баланса в това първоначално смущение между топлия и студения въздух. Тоест той играе ролята на един съдник, който така връща баланса в атмосферата. И в метеорологията това е изключително важно. В крайна сметка метеорологията се развила заради войни, за военни цели, тъй като тези явления са понякога изключително опасни и много важни от практична гледна точка. Благодаря.